Лего Нинджа, господарите на спинчето. Епизод 1. Завръщането на Надака. Хайде, ученици, не може да бъдете примерни и добри като моите сини. Съжалявам, сенсей, но моят е за левата нинджа. Той е по-фокусиран от нас. А вземи едни и другите. Даже по-добър от твоите. Хей! Добре. Тън. Какво алармата за мисии? Хора, пише, че Надакън се е завърнал. Какво? Надакън се е завърнал? Не. Дали ще призови пак армията си? Едва ли. Добре, да тръгваме. Хайде. Хайде, хора, да тръгваме. Здравейте, Нинджи. И Ронин. И Пиксел. Не си направя Ронин. Ще види той кой обвинява. Вярно, това не е Джей Уолкрън. Не се казвам така, Джей Уолкрън. Това с друго име. Как се казва тогава? Не да знаеш глубоко. Добре, стига сме спорили сега. Ако си мислите, че ще призова пак Сария си екип, вие сте голяма грешка. Ето го, моят нов екип. ОМГ. Леле, чакай малко. Знаете, че мъжен... Сериозно? Да, може да си ми изпълних желанията. Всички пожелаха да са по-силни от нинджите. Това може да е проблем. Да, но пожелали са да са по-силни от мен. Или от мен. Може да са 1% по-силни от нинджите. Аз ще мога да ги прия. Да видим тази такава. Атака! Значи това. Той ми хлопа кръка. Оле, майко. Не, ще ти помогнем. Хайде, всички, атака. Накъде си отишла? Помени го така. Всички. Атака, Джей, да потанцуваме. Съжалявам, вече съм си намерил танц. Колко жалко, но аз няма да те слушам. Светкавица! Ах ти! Не е честно. Ти си имат оръжия, а ние не. Само аз имам 2 меча. Но аз няма да ги ползвам. Ползвайте силите си, приятели. Джей е прав. Хайде! Златна сила! Помощ! Този дядка е луд. Аз нямам сили. Няма нищо. Това е само едно малко змийче. Да, прав си. Ой, майко! Гравитация. Мамо, айка! Земя. Елан тук, гребен. Плочките ти на корел не са фалшиви, много си слаб. Какво? Добре, не го обижи, защото той много е гаден, когато става лош. Мамо. Шегувах се. Зелена сила. Огън. Атака. Хайде, войници. Слаби сте, колкото и баща ми. А той е на 1935. Значи това Джей. Не оцели. Светкавица. Ставайте, бе. Само аз ли мога да се бия? Хайде.
О, не, двама са срещу мене. Споко, Скайвър, аз ще се погрижа. Лец! О, не, замърздиха ни. Сатана, това. Хайде, около да ти видим какво можеш тогава, като си толкова наперен. Вече прекали. Оле, какво правиш, бе? Нормални кепиш. Казах ти да не го ядосваш. Ох, тази змия е много отровна. Ядеш. На това. Джей, идва да ти помогна. Земя, светкавица. Не те толкова бързо. Репутация. Не. Ах, ти. Хайде, Зейн, да му покажем кой ще е шефът. Хайде. Светкавица. Земя. Не. Светлина. Телепортация. О, не оцелих. Скорост. Ядеш. Хайде, лой, да бягаме. Загубиха кол. Точно така. Не учи. Я. Кой го направи? Нещо в кърпът ми има. Това е от оръжието на Нико. Ударихте с това, което прилича на брадва. Глупак. Той е от смъртоносни. Той е от най-смъртоносните оръжия, за които ти не знаеш. Яв. Време да влезеш в меча като кол. Не успя. Няма да направиш. Ако ме ядосва.